Никой не ме е учил как трябва да подходя в тази ситуация, как трябва да се справям и как трябва да работя всеки ден. Ако трябва да бъда честен, не виждам никаква светлина. Ситуацията става от ден на ден все по-тежка. От декември месец ние затъваме и затъваме много сериозно и не виждам нито един светъл лъч. Единственият светъл лъч са тези момчета, обаче не знам до кога ще имам силата и не знам дали е в моите способности да мога да мотивирам съблекалния, която се бори с ежедневни проблеми. Виждам, че всичко, което правя, вече излиза извън моите правомощия. Отдавна съм спрял да бъда треньор в истинския смисъл на думата. Идвам на работа всеки ден, подхождам професионално, подхождам чисто човешко. Емоциите понякога взимат повече връх и трябва да ви кажа, че ми е много трудно да се събера и да мога да правя това, за което съм нает, това, за което си мисля, че мога и това, за което си мисля, че искам и е моят живот.